Здравейте! Днес е ден 18 от нашия вълшебен маратон и е посветен на вълшебният списък с задачи. В ежедневието на всеки човек, всеки ден има неща, които възникват, различни ситуации, дали житейски, дали свързани с работа, и те трябва да бъдат решени. Понякога обаче ние се чувстваме притиснати, че не можем да решим някаква ситуация или че имаме да свършим твърде много неща, времето ни стига. Може да се чувствате затрупани с работа или пък да искате да имате повече време за децата си. Може да имате нужда от някой, който да ви помага с отглеждането на децата, но пък да нямате финансовата възможност да си го позволите. Може да сте изправени пред проблем, за който ви е трудно да намерите решение. Може да търсите нещо, което сте си изгубили и ви е трудно да го намерите. Може да търсите а, нещо като, например, най-добрата фризьорка или домашен любимец или зъболекар, лекар, различен специалист. И въпреки всичките ви усилия, все още да не сте успели да го намерите. И в това упражнение, вълшебния списък с задачи, всъщност ще ви помага винаги, когато сте изправени пред различни ситуации, пред различни проблеми, когато има нужда нещо да се свърши, но вие нито виждате как, нито знаете как, нито имате времето за него, но то да бъде свършено за вас. И наистина резултатите от това упражнение ще ви изненадат, защото когато съчетаете силата на благодарността с законите в Вселената и законите на привличането, всъщност закона за привличането ще осигури всички хора, ситуации, всичко ще се размести в Вселената, за да може това, което е нужно да бъде направено за вас, то да се случи. Вашата работа е да бъдете колкото се може повече благодарни за това, което искате да бъде случено, да бъде решено, сякаш то вече се е случило. И после да се доверите на процеса и да оставите вълшебството да се случи. Така че задачата ви днес е да направите списък с най-важните неща, които искате да бъдат направени или решени за вас и да озаглавите този списък вълшебен списък с задачи. В този списък може да включите неща, за които нямате време или не ви се правят, някакви текущи проблеми, различни житейски ситуации. Няма значение в каква област. Помислете за всички сфери от вашия живот и помислете къде има нужда нещо да бъде направено за вас. И когато направите този списък, изберете три неща от него, върху които да се съсредоточите днес и едно по едно си представяйте, че те вече са били свършени за вас. Представете си как хората, ситуациите, всичко е било разместено в Вселената, и те са го свършили за вас. То вече е направено. Всичко е подредено, всичко се е наредило и представете си как вие изпитвате благодарност за това решение на ситуацията. Отделете поне една минута за всяко едно от тези три неща, вярвайки, че то вече е свършено и отдавайки благодарност за него. Може да направите това упражнение и с останалите неща от списъка с задачи, но не ви съветвам да е днес. Направете го просто по друго време и не забравяйте, че сходното привлича сходно и когато сте благодарни за решенията, вие ще получите решение. Това е факт, защото върху каквото се фокусираме, това расте и ако се фокусираме върху проблемите, какво ще получим? Ами, още повече проблеми. Така че фокусирайте се върху решенията. Благодарете за това, че сте намерило решение на това, което ви е важно и ще видите как по магичен начин нещата ще се случат. Останалите задачи за днес са същите. Изборяване на 10 благословения, 10 неща, за които сме благодарни, защо сме благодарни и след всяко едно от тях казваме вълшебната думичка благодаря. И в края на днешния ден, разбира се, вземете вълшебното камъче в ръце и кажете благодаря за най-прекрасното нещо, което ви се е случило днес.
Аз от сърце ви пожелавам да ви се случват само прекрасни неща, които да изпълват дните ви и душите ви с радост и да благодарите за всичко, което имате, колкото и малко да е то, за да привличате още повече изобилие в вашия живот. Не пропускайте да напишете благодаря 3 пъти в чата, когато изгледате това видео и си направите упражненията. И ви очаквам утре. Чао!